Здравейте, зрители на канала Екипировка и оръжие. В днешното видео ще представя един интересен и изключително спорен като произход модел за нож, за който ми отне доста време да намеря що-годе достоверна информация. Става въпрос за така известния като римски кухненски нож, женски скандинавски нож или викингски нож. Това естествено е съвременна реплика на него, не е някакъв автентичен. Въпросът с наименованието и споровете за произхода идва от там, че този модел на нож е намиран както в находки от времето на Римската империя, така и е откриван в находки от ерата на викингите, почти по цяла Европа, като се почне през Германия, Скандинавия, Италия и така нататък. Най-често срещаното име е фински женски или скандинавски нож, макар дебатите по въпроса дали е ползван само от жени или от мъже не спират по форумите, значи изчетох някакво колосално количество информация по въпроса и никъде няма абсолютно нищо сигурно. Всъщност това, около което се обединяват всички, е, че това е евтин кухненски нож, който предвид това, че често е изработван от меко желязо, а не от скъпата стомана, е бил лесен за изработка, а оставянето му близо до огъня при готвене не е водило до компрометиране на закалката, нещо с което хората и тогава са били наясно, че ако един закален нож го сложите на огнището, може да стане не вече толкова закален. Разбира се, има противници на тази теория, които казват, че метал в онази епоха се е ценял и подобно разхищение на метал в сравнение с, да кажем, една обикновена дръжка, която е с опашка, едва ли е било нормална практика, но както казах вече, това би важало, ако целият нож е от стомана, а не от меко желязо. Освен това, подобен стил на изработка позволява оформянето на острие и дръжка с значително спестяване на време и усилия в сравнение с поставянето на една дървена ръкохватка и там разните му други операции, които включва изработката на един нож с дървена ръкохватка. В действителност, точният произход на този нож се губи някъде в мъглите на времето, но със сигурност най-старите екземпляри от този вид са датирани в диапазона 5 и 1 век от новата ера и се свързват с келтски и германски племена, населяващи Централна Европа. Следващите чести находки на подобни ножове са от погребения от желязната епоха на територията на днешна Дания. Образци на този нож също така са открити в Швеция, Норвегия и Финландия и се свързват с викингската епоха 8-10 век. Счита се, че пътят на този нож из Европа започва от времето на тъмните векове, 4-7 век, с преселението на различни големи групи хора, пренасящи ковашките си металургични умения из целия континент. Това е вече времето след разпадането на Римската империя и разните му там германски, готски и какви ли не други нашественици от изток-запад и откъде ли не се почва да шетат из цяла Европа. Съществува също така теория, че тези ножове, предвид ниската си цена и лесното си изработване, са се използвали за търговия, за размяна, да кажем, срещу някакви други неща. В Скандинавия ножове с подобна форма, но по-малки като размер, са се ползвали от жените, но това е една друга история, на която ще се спра малко по-нататък в изложението. Малкото намерени, така въпреки че ги смятат за викингски ножове, често срещано наименование за този модел, има сравнително малко намерени в Скандинавия подобни модели, но това си има своето логично обяснение в погребалните традиции през тъмните векове. А както се знае, погребенията са основен източник на артефакти за даден исторически период. Точно по това време известното като викинги население на Скандинавия просто е слагало покойниците си върху една купчина дърва, заедно с цялото снаряжение и го е кремирало. Което е водило до оцеляване само на масивни метални части, като остриетата и разни украшения. А простите метални кухненски инструменти, като тези ножове, са продължавали да се използват в домакинството, чупели са се, отново са били изковавани в други форми, ставали са на ножове с по-съвременен вид, преработвали се в инструменти и така нататък и постепенно са изчезнали. Дори случайно такъв нож, който е изработен от меко желязо, без особен, закалка, да бъде поставено в някое погребение, мекото желязо в агресивна среда за няколко века е напълно възможно да е разрушено от корозията.
Това е един проблем, с който се сблъскват и българските археолози. Почти всяко желязо, което падне в силно киселинната българска почва, просто изчезва и се разтваря. Затова намираме сравнително малко оръжие за народ с такива войнски традиции, каквито сме ние българите. Но затова пък скандинавците си имат разни торфени тресавища и други подобни места, в които често като изпадне нещо се съхранява отлично. Както споменах преди малко, тези ножове са известни още и като женски скандинавски ножове, женски финландски ножове, женски викингски ножове, те такива имена се срещат. Това е особеността на облеклото на тогавашните викингски жени е включвало разни брошки по раменете, от които са висели вериги, на които са били закрепени обикновено ножица, ключове от съндъци, в които се е пазало семейните ценности, предвид това, че все пак дървените бараки не са били кой знае колко надежна защита от крадци. Също така ножът, те са носили нож и турбичка с разни принадлежности, които са висели на вериги от тези брошки или пък на тънък колан, което е изглеждало горе-долу така, както ще видите на следващите снимки. Така, ножове от този тип са правени с различни форми и размери, като по-големите са използвали основно за месо и хляб, а по-малките за обработка на плодове и зеленчуци, горе-долу, както е и сега. Значи всеки, който иде в кухнята, ще види, че да кажем беленето на картофи, обработката, белето на всякакви други там продукти се случва с едни малки ножове. Докато малките са се носели в кани обикновено на врата, то по-големите са били носени на колана в кани от брезова кора, дърво или кожа. Пак казваме, това се смята, че е изключително женски нож, който се използва в кухнята, в градината, за абсолютно битови цели. Това не е някакво специализирано острие, ритуално или бойно предназначение, въпреки че сигурно би могло и да влезе в някаква такава ситуация в полза, ако няма друго наоколо. Интересно е, че за откривани подобни модели, които са с нарочно тъп връх, т.е. не са счупени, просто така са си произведени именно за някакво битово предназначение, сега там дали ще е обработка на дърво, кожа или нещо подобно. За битовото предназначение на този тип ножове говори самия пръстен, който се получава в края на ръкохватката. Ето този служи за закачане на ножа някъде край огнището. Иначе същия няма абсолютно никаква практическа стойност, нито за удобство на ръкохватката, нито за сигурността на хвата, макар че ако се сложи ето тук някъде пръста, по принцип подобрява хвата, няма как да се приплъзне, но пак да кажа, една такава ръкохватка е всичко друго, но не и връх на удобството и ергономиката. Просто не е много готино. Сега за някакви дребни работи да нарежеш нещо за малко, окей, но за продължителна работа аз лично не бих го ползвал без ръкавици. Спори се също така дали чисто металната ръкохватка е била покривана с някакви кожени ленти за удобство. Т.е. да се намотае кожна лента. Според мен това чувствително би подобрило удобство при работа с подобен нож. И вероятно имало и такива варианти, защото все пак в скандинавските студове да хванеш метална дръжка с гола ръка въобще не е препоръчително, пък ме съмнява и тогавашното население на Скандинавието да е било толкова просто, че да го е правило. Но пък от друга страна, ако това се приеме, че е чисто кухненски нож и следователно често трябва да се мие, защото все пак и хигиената не е била непозната на тогавашните викинги, въпреки че не са се славили точно с хигиена, то влагата, която би попила в кожата и би влязла под нея, при миенето за кратко време би унищожило метала на ръкохватката, но това вече са едни предположения, които, как да кажем, значи най-вероятно нож е бил използван в кухня, дето в този му вид, а ако е използван подобен нож някъде навънка, то вероятно ръкохватката е била тунингована по някакъв начин. Да кажем, най-вероятно с кожени ленти е била омотавана. Нож с такъв дизайн и ергономика по-настоящем няма как да има практическо приложение, но такива ножове продължават да се правят и от редица скандинавски майстори, то доста известни, основно за хора, занимаващи се с исторически реконструкции на епохата на викингите. Настоящия нож е изработен от български майстор Николай Николов. Значи ето тук може да видите едно око, което изглежда клеймото на
майстора, който го е изработил. Много повече информация за стоманата, като цяло за ножа не успях да намеря. Ножът основно се използва точно по исторически фестивали от моя приятел Ивайло Добрев, на който трябва да изкажа благодарност за това, че ми представи въпросния нож за днешното видеоревю. Ами, това беше от мен за днес. Абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили. Не забравяйте да сложите лайк, да оставите коментар под видеото и да се присъедините към страницата ми във Facebook, линк към която може да откриете под видеото. До скоро виждане!